Арейцега, здравейте, приятели! Малки и големи, още и по-големи слушатели на Радио Рома. DJ феноменалният подаря един подарък специално само за Боби Микса. Един хуй в устата! От мен DJ Боско Стайла, а втората награда получава Амет Телепорта, Косми на устата. От мен DJ Тромана, третата награда получава Ешко Белята, 0-1 в челото. И от мен Лапето Лут, четвъртата награда получава Олги Микса. Не може да кажа кой вътре, майка му ще го отвори, ще види едно чорайпе наскара голямо на майка му устата. И петата награда получава Десислава, чантата на Радио Холивуд. Събира хуищата на Радио Рома и ги раздава на Амет Телепорта. И от мен Пепино Монтес, големи черни мазни хуища на Олги Микса. И шестата награда получава Радио Холивуд, една палма и отгоре една маслинка. Амет, брат ми, весели празници, да си жив и здрав с семейството си. Виж, брат, пази си кучетата, твоите кучета като лаят, нищо не правят. А моите кучета като лаят, виж какво правят. Затова, че, брат ми, допреждавай си кучетата, защото големи романи тук има в Радио Рома. Радио Рома, големи рома сме тук. Ямбол. Ние сме Рома. Юнаси! Слаба си! Орги на майка ти в устата, педал, майка ти сипа, те молески яка да би ме карай саме, осенес. Хас ми да дечкото Болгар, те молески да буеме, да дечки ми ти сега да бие, петека панда, о радоска чия, ми си томаре. Те молески да буеме, дай хаме да дечкар, пете на керла, дай на соли, май била хапоя. Ешко на майка ти в устака, жик шака лака, гато тревата, айде сега. Ешко белята на майка ти в дупето да се изпрагна, на баща ти в главата, айде сега. Лъпа и се запай, на баща ти в гроба. Ето сега. Айде сега. Дай градай, Ешко те молеска да прие, а на ну бабану си кичем. Тилину, Ешко. Ако разбира турски, ще умрялото майка на бащата, умрялото всичко наред. Сестра ти черва мръсна, умрялото ти дейба. Отне самият ти тревомана и гати тревата, брат ми. Ара и сега продължаваме една история за така наречения DJ Амет Телепорта. Да ти го набутам на майка ти в устата, а сега ръцете горе да ти го набия на майка ти в порънта чекия. Олко мален лейн си върху добре. О, сега си го набия на най-новото ще ти го набия. О, сега дай, о, сега се го набия на майка в устата на порънта чекия. Пози си в учитата, че направо мамичка ти шипа. Педерасо рангута. Къде си тръгнали нашите кучета от майка ти шипа? Даде черния квартал на Яно кучета са големи черни малки кучета на цялото ни семейство в устата. И да не забравям дъртякето, това е Боби Микса. Хайде Боби на майка ти в устата, между двата черва да те го набутя на майка ти в устата. Хайде, раци, цаки, хайде от мен си Боско Стайла. Арейцега, здравейте, приятели! Аз съм DJ феноменалния, малки и големи, имам голям удоволствие да представя Радио Холивуд. А сега специално оригинална категория, специално само за оригинална категория. Да ви го не тръбеш от ръката, специално оригинална. Айде сега! Радио Рома, оригиналните категории. Come on! А сега специално оригинална казваме за оригиналните. И каквото да правите, Радио Рома пак е звезда. А сега Боби, а сега Амет, на майка ми в устата да го натура. Бездомници! Ще ви го натура на мама ти между краката. Да ебавам майка ти, баща ти да еба. Да ми раже куркурди да ги продавам. Точно, ефтена продавам. Ефтена марка. Тумаре моленка на берой ми си антирой. Тумаре да не терапия.
камъните падат от небето, камъните падат от небето, капканите на сърцето. Боби, изведеш на баща ми тия, Едаран, изостанал. Майке ти не, мама ти да ражда аме, майка ти отбрава, ти стана сирак. Дивак, а сега, това беше от нас от оркестър Шанхай, китайски роби. Сирва си.